Добър ден, добре дошли. Днес като по Централа ще се опитаме да говорим върху една тема, която лично за мен е поражда тревоги. А, и всъщност размисли по темата каква е ролята и функцията на изкуството в времената, в които живеем. Организаторите, официалните организатори на дискусията са Ама Терас фондация и събитието е част от София хартиен арт фестивал от 2023 година. Както ще споменем един-два пъти, т.е. това е събитие подкрепено през донорски програми. Фестивалът е подкрепен от календара на Столична община, календара на културните събития на Столична община, а също и от Национален фонд култура. За участие ви приветстваме и тук са представители на културни институти, посолства, на медии, а също така артисти. Така че много ви благодаря, че отделихте от времето си в петъчния следобед и с това може би пък е добър финал на работната ни седмица по един или друг начин. И мога да дам за начало думата на Тодор Тодоров, като представител на организаторите, да даде посока или поне първа тема на разговор. Първо искам да благодаря на всички вас, които сте тук. Това е сериозна подкрепа за вашите усилия, вашето присъствие и това, което вие ще кажете по темата, изкуството в размерни времена. Аз искам да споделя две неща. Едното е, че благодарение на Jazz FM и на Светлю успях да слушам по време на пандемията каква имплозия, не казвам експлозия, защото това беше на всеки в студиото музикално, вътре и по интернет, каква изключително силна имплозия от композирана музика, ново. Композираха и изпълните. Това за мен беше едно стъпало по-високо от това, което се случваше до пандемията. Така че по време на пандемията се случиха. Аз не съм имал възможност да наблюдавам какво правят моите колеги по време на тази пандемия, но успях да чуя какво правят българските музиканти и бях изключително впечатлен. Предполагам, че паралелни неща са се случили и в писането на книги. Предполагам, че и моите колеги скулптори, живописци и графици също така затворени в ателиетата си са направили повече, отколкото преди пандемията. Така че тази пандемия имаше и едно много добро въздействие върху развитието на изкуството в България. Лично на мене по никакъв начин не ми се отрази, защото аз и преди пандемията, и по време на пандемията, и след пандемията не съм излизал от ателието си. Така че аз продължих да си правя това, което правя постоянно. Такъв е моят живот, такъв е моят подход към правенето на изкуство. Това е първото нещо, което искам да споделя по повод на изкуството в размерни времена. И второто, което искам да споделя с вас, че по време на руските зверства в Украйна, които показаха дълбочината на руската така наречена култура и душевност, ние бяхме свидетели на много събития от световен характер, които показаха отношението на артистите към това, което руснаците причиниха на украинците в Украйна с
тази война. Няма да изреждам всички. Вие знаете колко много артисти от цял свят застанаха на страната на Украйна и подкрепиха усилията на Украйна, за да опази дома си, за да оцелее и да каже не на руския агресор. Това е, което искам да кажа с две думи, освен благодарност си такъв ваш, че сте тук. Да, всъщност аз ще обобщя, че твоето поведение по някакъв начин, за съжаление, се налага да разговаряме по тази тема. Тоест тя продължава да е актуална, защото аз проследявам работата на фондацията и всъщност тази тема е подадена като обща тема миналата година. Но тя продължава да е актуална. Тоест ние продължаваме да преминаваме от една криза в следваща криза, а тази, която е започнала, не е приключила. И всъщност единствената, ние сме обединени от работата си в сектор култура, единствени възможните ни ходове са какви. Тоест, имаме ли полезен ход? Точно спомена, че той не е спрял, той не е променил ритъма си на работа, но всъщност каква е функцията ви като артисти? Защото аз мога да ви кажа, ние с Влади сме в тази битка, че на нас периода от 2020 година до 2021 края беше един от най-натварените ни въобще периоди, защото пък ние двете не сме артисти в директния смисъл на думата, но бидейки част от мениджърите в културата, се опитахме да изнесем с група колеги една много сериозна буквално битка с власт тогава, за да обясним как тази система е толкова крехка, че може да се разпадне от само себе си. В същото време мисля, че няма тук човек, който да не е убеден, че без артистите, които реагират, останалата част от системата ще полуби. Тоест, вие сте или артистите са по-скоро спойващият елемента, който крепи нормалността и много често всъщност сте фар, т.е. вие ни давате знаци какво се случва. Вие вървите напред два хода, т.е. ни предвещавате. За мен беше примерно огромен стрес, че 2 седмици преди да започне войната в Украйна, Софийска градска галерия откри изложба, която беше посветена на българските художници в военния период. Вибрацията беше изключително сходна. Някакси всички преминахме на едно място и 2 години по-късно продължаваме да сме там. Тоест нещата не са се успокоили. Напротив, отворен е втори фронт. Вероятно, тук никой няма да... Повече сме въвлечени, като гледат в темата или имаме повече обратна връзка от агресията в Украйна, отколкото случващото се в територията на Палестина и Израел. Но така или че освен с думите за определението за ужас, няма по какъв начин да се дефинира. Това е извън нормалното. И аз много благодаря на госпожа Козик, че е сред нас, защото всъщност поддържайки тази будна информация, актуалния канал на информация, вие, например, на мен създавате някакво усещане за нормалност, тъй като в България ние сме потопени в много сериозна среда на дезинформация. Надявам се, че няма какво да убеждавам тук. Така че реакцията, която видях от артисти, беше по-скоро от поканените украински артисти, които успяваха да се изразяват, и дори не само украински артисти, са артисти от другите страни, колкото много по-слабо вижда тази реакция от българските артисти. Надявах се, беше поканен да се включи примерно един наш колега, който е Станислав Беловски, който включително беше отбелязан от Евронюс като сред малкото най-активно говорещият през неговите изразни средства въобще артист в първите седмици на войната в Украйна. Но, както коментирам преди малко, визуалните артисти са срамежливи. Вие по-рядко участвате в дискусии и аз много съжалявам, че го няма. Но какво правите вие? Как се справяте? Искате ли да пуснете, за да имаме, че сте подготвили нещо, имаме и филм,
От филм не започна. Искате ли да писне? Да. Просто искам да преди филм да кажа просто, че имаме един проект в Украйна, благодаря много за тези думи, за думи на подкрепата и за всички, които да знаят. Не мога. Искам да повисам, не мога, съжалявам. Имаме един проект, който се казва така Култура vs война. И в рамките на този проект правят се различни колаборации, филми също, документални. И този филм, който сега ви предлагам, този филм за един много известен украински писател, се казва Сергій Жадан. Неговите книги са преведени също на български език, имаме 3 такива. Ние в Украйна казваме така, че ако някой писател или поет може да се нарича рок-звезда, това при нас е Сергій Жадан. Той миналата година получи премия за мир от германските писатели. Много е известен човек. Той живее в Харкив. Това е източна Украйна, там където им постоянно го бомбардират. Той не изоставя своя роден град, прави различни акции, подкрепя своите хора там, за да просто се усеща, че изкуството по време на войната има своята дума, има своята роля. Ако нямате нищо против, покажем ви този филм. Жива легенда української літератури сучасної. Найвідоміший український письменник сучасності. Письменник, поет, музикант. Прозаїст, перекладач. Я Сергій Жадан, я письменник, я з Харкова. Безперечно, те, що між нами відбувається, це війна культур, це війна цінностей, це війна принципів, це війна різних реальностей. Чи будуть якісь зміни в культурі, чи буде злам в культурі? Я би не виокремлював культуру зараз загалом, до 24 лютого. Зараз немає поетів і не поетів, немає військових і не військових. Зараз є ті, хто за Україну, і ті, хто не за Україну. Знати, що ти і далі лежиш за випаленою горою, що до тебе так просто дістатись дорогою, вивернутою, старою, місто, в якому я виріс, життя, яке видавалося грою. Але хто мене пустить тепер до твоїх околиць? Хто стане дивитись на мене з-поза твоїх віконниць? Що за радість вертатися в місто мертвих? Яка з цього користь? Зраджений тобою, викинутий за твої межі, відлучений від твоїх спальників та бульварів. Громадяни твої одягають святкові одежі. Земля під ногами здригається від ударів. Але поки ще не видно великої тіні, яка накриє твої вулиці й площі. І я стою за випаленою горою в сонячному промінні і оплакую тебе, місто ненависне, найдорожче. Мабуть, я не єдиний, хто оплакує. Мабуть, у мене більше немає дому. У мене є лише пам'ять. Але як вони б'ють із твоїх кварталів, чорт, як вони валять. Як їм добре спиться нині в моєму домі. У місті, де всі імена відомі, всі адреси відомі. Коли ти, Господи, дивишся в дзеркало, що ти бачиш в моїй подобі? Горе тобі, місто всіма забуте. Горе твоїм жінкам, яким народжувати серед погрому. Місто зради, місто розпачу, місто отрути. Горе всім, хто не повернеться до власного дому. Тихі години липневого надвечір'я. Золоті зірки серед листя густого. Знати, що чорний дощ затопить твої подвір'я. Знати, що він не омине нікого.
Очі країни після 24 лютого – це очі людини, яка швидко і сильно подорослішала, якій довелося бачити те, що, мабуть, і не хотіла би бачити. Але, як це не парадоксально, вона до побаченого виявилася готовою. Тобто побачене її не поламало, побачене її, власне, не випалило. Воно обпалило, але не випалило. Мені здається, що ми всі з цього всього виходимо, звичайно, змученішими, але, мені здається, сильнішими. Передай своїм, що стріляти більше немає по кому. Наше місто було з каменю та заліза. У кожного з нас тепер у руці дорожня валіза. У кожній валізі попіл зібраний під прицілом. Тепер навіть у наших снах пахне горілим. Трішки потерпіти, трішки зосередити сили. Перемога буде за нами, бо за нами правда. А правда Божа поругана бути не може. Змінився темпоритм життя, і загалом життя не було такої кліповості. Де є перепади ритміки, де є перепади подачі, де інтенсивність прийняття, інтенсивність показу, вона кимось корелюється. Вона стає більш насиченою, більш інтенсивною, або навпаки, ця інтенсивність спадає, але так чи інакше, таке враження, що ми пережили величезний шмат життя. Розкажи нам, навіщо спалили наше місто. Скажи хоча б, що зробили це ненавмисно. Скажи принаймні, що буде покарано винних. Скажи взагалі бодай щось, чого не скажуть в новинах. Добре, давайте я розкажу вам, що таке втрата. Це не дуже добре, тому що це величезне перенавантаження. Це знаєте, нас всіх ніби кинули, посадили в космічний корабель та й запустили в космос. Після 24 лютого в Харкові виникло просто десятки волонтерських штабів, центрів, хабів. Це тисячі людей, які включилися в роботу. Вони підтримували і цивільних, і військових. Більшість з них і далі працює. І це знову ж таки звичайні, так би мовити, пересічні харків'яни і харків'янки, які раніше, можливо, і не цікавилися особливо політикою, але то не включились, тому що це їхнє місто, тому що це їхня зона відповідальності, це їхня робота. І я думаю, що насправді це дуже важливо, що вони були, що вони є. Вони великою мірою захищають місто не менше за наших військових. Син Богородиці. 4 літери. Перша І. Роса з ночі лежить на осінній траві. Пахне хлібом в ранкових крамницях. Всі живі, повторюєш ти. Ще всі живі. Кров проступає на зламі, на темному шві. Смійтесь, чоловіки, в госпіталях і в'язницях. Вони сміються і вірять у чудеса. Роса лежить на траві, осіння роса. І кров на ранах, ніби смола на ялинах. І чоловіки спрагло дивляться в небеса. Ціле літо зрізала стебла коса. Любов тісниться в горлі, мов кров у судинах. Моя любов, як ця осіння смола. Де ти була, любове, коли нас убивали? Де ти була? Скільки ти ще проступатимеш крізь отвори у повітрі? Скільки ти ще проростатимеш із випаленого тла? Той, хто створив цей світ, не враховував зла. Надто беззахисні, любов, надто нехитрі. Ми надто залежні від твоїх дарів. Я хочу, щоб цей вогонь далі горів. Я хочу, щоб син Богородиці не злякався. Для дуже багатьох українців стало шоком, стало цілковитою несподіванкою те, якою є Росія насправді. Себто це ж йдеться не лише про Володимира Володимировича Путіна, чи там, скажімо, міністра Шойгу чи міністра Лаврова, а йдеться про російське суспільство. Тому що людей в Бучі, в Гостомелі, Ірпені гвалтували, катували і грабували не Путін Шойгу. Це робили молоді російські хлопці. Поруч із нами знаходиться і існує суспільство військових злочинців, мародерів, гвалтівників і вбивців. І це якось важко назвати інакше. Тобто можна, звичайно, користуватися там російськими пропагандистськими кліше, але ж ми бачимо це на власні очі. І це якось
важко пояснити і насправді важко прийняти. Тому що ти до останнього, навіть ворогові, намагаєшся бачити людину. Ти до останнього намагаєшся бачити в чужому своє віддзеркалення. Тому що якщо я не хочу тобі зла, чому ти хочеш зла мені? Якщо я не хочу тебе вбити, чому ти хочеш вбити мене? Якщо я не хочу забрати твоє, чому ти хочеш забрати моє? Ти до останнього цьому опираєшся, тому що так влаштована нормальна людська психіка. Чекають вечора люди, схожі на равликів. Так гірко сплять на вокзалах, так глибоко. Ламана лінія кордону, мов соснова гілка. Дорога важка, коли неї несеш на спині свій дім і своє минуле. Вперті равлики беззахисної Європи. Жінки, що залишили вдома чисту постільну білизну. Діти, що не відпускають материнську руку. Як прищеплені до яблуні гілки, не відпускають теплий стовбур. Ми потребуємо дива, потребуємо льодяників надії, дотиків радості, променів, що пробивають темряву. Що ти візьмеш, малий равлику, вибираючись із горілого дому? Насамперед, віру в те, що ти сюди неодмінно повернешся. Упокорений час шаленців і втікачів. Запекла віра тих, хто зійшов на вокзалі вигнання. Завжди пам'ятати розташування меблів у батьківському домі. Ховати в кишені ключі, як засушену квітку. Ось ця дорога, нині позначена безголоссям. Ночівлі ці, подорожні, поміж дощем і тишею. Будьте мужніми, равлики, будьте гідними цієї мандрівки. Ви позбавлені дому, проте не позбавлені серця. Перемога України в цій війні – це можливість світові повернутися до своїх цінностей, повернутися, власне, до тієї бази, яка його тримала з часів завершення Другої світової війни. Тому що так чи інакше склався певний баланс сил, склалася певна картинка, вона для когось була, можливо, трішки навіть іделічною. Розпався Радянський Союз, нібито більш-менш стабілізувалася ситуація в Європі і в світі, і багато хто розслабився, багато хто подумав, що так буде завжди. Початку цього наступу рок-фестивалю, але я переконаний, далеко не останній, тому що Харків завжди буде звучати рок-н-рольно, весело, оптимістично і переможно. А як виявилось, зло не до кінця усвідомлене, не до кінця відрефлексоване, воно має здатність відновлюватися, воно має здатність трансформуватися і знову набирати сили. От те зло, комуністичне зло, зло Радянського Союзу, зло радянської ідеології, яке не було відрефлексовано, яке не було, власне, переусвідомлене, передусім росіянами, та от воно сьогодні знову повернулося, воно сьогодні знову набирає сил. Аплодисменти, там кажуть, браво і тому подобне. Дякую. І далі актор входить. І ми можемо чи погасити світло, чи як скажете. Дивіться, яка справа. Ще такий момент, там на початку вийде видавець, скаже якесь слово вітальне. 1, 2, 3, 4, 5. Коли кожна душа, ніби дитяча кишеня, наповнена щасливим непотребом, наповнена клубками світла. Насправді це печально, це свідчить про нас, про людство, мабуть, не дуже добре. Це свідчить про те, що ми дуже легко надаємося до маніпуляцій, ми дуже легко дозволяємо
власне політиці і пропаганді розмити нам наші уявлення про добро і зло, про добре і погане. І виявляється, що ці всі красиві речі про свободу, про демократію, про лібералізм, про незалежність, про людську гідність, вони дуже легко втрачають своє живе наповнення, перетворюючись просто на такі бутафорні якісь смислові конструкції, що зараз дуже часто можна помітити. І тоді виявляється, що власне українці, які зі зброєю в руках виходять проти армії, яка вважалася другою у світі, для українців цінності свободи, цінності незалежності і гідності виявилися живими, справжніми, такими, що за них можна і треба помирати. Для європейців часто, в деяких випадках та в багатьох випадках, більш важливими є цінності матеріального благополуччя і фінансової стабільності. Вони собі дозволяють, скажімо, там торгуватися з кривавим диктатором, який фактично шантажує весь світ ядерною зброєю. За хвилину до того, як випаде дощ, ти відчуєш, як шкіра вібрує під тиском ще не випалих крапель, що ляжуть уздовж твого тіла і враз його стиснуть. Так легкі голуби на вулицях кинуті відчувають смак їжі за мить до годівлі. Так солдат, що за хвилю повинен загинути, відчува деформації у власному тілі. Сміх, що має до мене на завтра прийти, розпізнаю сьогодні поміж плачу я. За хвилину до того, як з'явишся ти, я тебе перечу. Спасибі вам. Дякую. Дуже дякую вам. Тут Даниэла Панин, это участвовала в разговорах, в мыслях какого-то закончилось, что-то, за сожаление, не в Украине, не в украинстве, не загуляно, к сожалению, именно какого-то кажем тази тема, ролята на изкуството в развитието, например. И вече в понеделник със сигурност знаех какво да започна. А именно публикацията във Фейсбук, ако може, на Одеския национален художествен музей. Днес е рождения ден на музея. Той навършва 124 години. И всичко ви благодарим за поздравите и подкрепата, които са особено ценни за нас сега. Точно в нощта на 6 срещу 7 ноември архитектурният паметник беше повреден от руската ракета. Вие виждате част от това, което се случило. Повредени бяха стени, бяха щупени прозорците, стеклата, някоя колекция също. Но въпреки това, поста се завърша с думите до нови топли срещи, колективът на Одеския художествен музей. С това ние така и живеем. Започваме от едно, но винаги имаме оптимизъм в следващото. Следващия. Една е най-ужасните, един от последици на войната, това е унищожаването на културата. Към 1 ноември тази година руските окупатори са повредили 1702 обекта. Това само тези цифри, за които ние знаем, защото това, което на тези територии, които са окупирани, ние не можем да преценим какво там сега има. От тези цифри, това е част от културното наследство и културната инфраструктура. Включително 601 библиотека, 99 музеи и галерии. Така като предварителна загуби в областта на културата, които причинени от агресивната агресия на Русия срещу Украина, това е 7 милиарда долара САЩ. Това е цифри. За нас не. Защото ние тези библиотеки посещавахме. Ние чакахме колекции, някакви нови перформанси в тези галерии. Сега не можем да ги посещаваме поради тази причина. Но
тези обекти ние ще ги просто възстановим. Има и друга страна в тази история, и това нашите загинали дейци, които от сфера на изкуството. Това са Владимир Вакуленко, детски писател, убит от окупаторите в Изюм. Диригент Юрий Карпетенко, той им беше разстрелян в Херсон. Писателка Виктория Амелина, тя е убита от руската ракета в Кременчуг. Александър Шаповал, солист на Национална опера на Украина. Сергей Шкварченко, танцор, хореограф, артист на Националния ансамбъл Павловирски. Този списък и тези имена аз мога да продължавам. Тежко да говоря, защото ти познаваш тези хора. Те правиха своя принос в нашата култура. Повече няма да могат. В началото на руската инвазия за културата ние не мислихме. Ние мислихме как да оцелеем. И тук искам просто да кажа с думите на нашата първата дама на Украина. В самото начало на руската инвазия малцина смятаха, че въпросът за културата е актуален. Спешната задача беше да оцелеем физически. Тогава започнахме да ставаме свидетели на това как врагът унищожава нашите музеи, като се започна от музеите на Сковорода и Примаченко. Видяхме как руснаците убират музеите в Херсон и най-ужасното как убиват тези, които създават културата. След това отговор на въпроса дали е актуален въпрос за културата е недвусмислен, актуален. Може би дори как никога до сега, защото култура това сме ние. И след това при нас, като започна някаква съвсем другата история за културата, за изкуството в Украина. И културата не е, ние така убедихме се, това не е просто за мирни времена. Културата винаги била, е и ще бъде. И какво ни нашата, като функции на културата по време на война, какво ние можем да кажем, че първото нашите култура помага на нашите цивилни да вярвам, да продължаваме и да правим, което правим. Тя рефлектира всичко, което се случва в нашата страна. Нашия развлекателният компонент на нашите културни събития, той стана с благотворителната част. Нашите дейци, много като Сергей Жадан, вие видяхте, станаха доброволци, помагат с каквото могат с медицина, с хуманитарната помощ на нашите войници, на нашите хора. Те правят арт-терапия за хора от окупираните територии, които сме върнали да продължават да живеят. Също така нашите галерии, нашите места за изкуство, те отново започнаха да правят събития с нагласа за война, за тези да покажат какво се случва, да подкрепят хора и провеждат различни лекции за нашите ветерани, театри поставят пиеси и така нататък. Ние сега наистина наблюдаваме един феномен в Украина. В повечето случаи залите на събития са препълнени. Вие виждате, това е Миколаев на 6 ноември, един литературен фестивал. Това просто хора имат нужда от красивото, от дискусия, от желанието за разбиране. Театрите работят, писатели пишат и издатели издават, художници, слава Богу, рисуват своите картини. Обаче ние, разбира се, имаме своите особености. Принципно в Украина има 35 000 културни институции. Как сега те работят? Половина те работят в много ограничен режим. Разбира се, там, където фронта е много поблизо, линия на нула, там за културата много сложно се ставят неща. Заведения, които в безопасните зони, ако можем така да кажем, примерно за нещо в Украина, сега те продължават своята дейност, но
до тази степен, колко им позволяват технически условия. Става дума за бомбоубежище. Примерно, ако по време на събитие има сирена, разбира се, че всички зрители трябва да идват в бомбоубежище. И това просто страшно е, но е нашата реалност и повярвайте ми, просто не пречи. По Миколаев беше без сирени, и след това те продължиха в Харкив и там слязоха, вече продължиха в по-различни условия, но хора имат нужда от културата, затова посещават най-различни събития. Като и по време на Втората световна война, така и сега при нас в Украина, културата прави още една много важна задача. Това е документирането на какво става сега в Украина. Ние имаме много проекти. Примерно, един от тях е архив на войната. Нашите дейци, примерно кинематографи, които пътуват, помагат на хора в различни региони, те също събират свидетелства и документират какво се става. Защото, примерно, като надявам се и вярвам в това, че ще бъде Международният съд в Гага, ние като трябва да потвърдим, не само да кажем, че нещо е повредено, нещо е изгубено. Ние трябва да имаме доказателна база. И изкуство сега също прави това нещо. Събира тези доказателства и формира на архив. Разбира се, че в нашия вътрешно културен план също имаме задачи. Едни от тях как да се върнем украинското на територии, които ние деокупирахме, защото много често, примерно, идват руснаци и казват, че езика или култура няма роля. Има, защото когато те идват на териториите наши, първото нещо, те сменят название на наши градове. Така Мариупол става, като виждате тук веднага с руската Мариупол, като по руския начин, винаги се сменят така, искат да поставят своето. Вместо нашите, примерно, дейци да сложат бюст на Пушкин или нещо и да покажат, че там има руското нещо. Така че наистина трябва в нашите библиотеки да върнем украинската литература. Това е едно от предизвикателства и това, което трябва да се занимаваме. С какво са ние какъв проблем при нас виждаме, това е дигитализация. В този нашия свят всичко трябва да бъде дигитализирано, цифровизирано, за да просто първото да опазим и да покажем на света в различните точки какво ние имаме в Украина, какво имаме в една галерия, в другата. И примерно като стана в Херсон, почти целият музей и всички експонати бяха откраднати. Като има всичко дигитализирано, примерно ние можем да покажем, че става дума за тези откраднати експонати. С това се занимаваме, защото когато ние трябва да културното наследство нашето да оставим същото за следващите поколения и да знаем за какво винаги става дума. И във външно-културен аспект. Тук изкуство на нас помага да говорим за война, да кажем на нашите партньори, защо за нас е важно тази култура да бъде спасена, защото това важи за нас много, нашите дейци. Когато правят нещо в чужбина, с първа дума разбира се, да превърнат своето внимание към Украина, към украинската култура, към какво става при нас. Защото понякога и много често културата е по-силна от политика и ние казваме. За това от политика за хората понякога се уморяват, от културата не. Културата така, те просто на такива
точки, так дълбоко може да те докосне, че един човек наистина може да промени своята страна или да има начин да помисли, да го тласка да мисли, да търси информация и просто своята страна в тази ситуация да намери. Искам да ви кажа, че когато ние каним, примерно в Украина и в Киев, много чужди лидери, ние ги те често посещават Софийския катедрален храм в Киев. Той е от 10 век, много красив. Аз винаги каня всички приятели да дойдат в Киев, но казвам, че след победата, така че надявам се и вие ще го видите. Там има един саркофаг на княз Ярослав Мъдри. Той е от Киев. С какво този човек стана много знаменит, защото е бил тест на половина на кралските династии в Европа. Е много хитър човек, разбира се. И това е много голяма изненада за нашите гости. С какво с това ние искаме да кажем? Не става дума за украинската култура. Не. Просто нашата култура не е само наша. Това е следство на целия цивилизован свят. И ние, когато губим едно нещо, ние губим това в глобалния план. Просто. И ние в Украина, просто искам да ви кажа, ние нямаме голям избор. Ние трябва да продължаваме. И разбира се, много важно да имаме подкрепата. Така че благодаря за днешния разговор. Благодаря на партньори, които ни подкрепят. Благодаря, че вече 2 години, както ви казах, фокуса се намалява. И затова такива разговори още по-ценни, че продължавате да мислите, че това е важно, продължавате да бъдете солидарни с нас. Аз ви благодаря. И аз пожелавам от чисто сърце ви едно най-важно за мен, да на вас никога да не се наложи да говорите за културата по време на войната във вашата страна. Вярвайте, това не е лесно. И така, нека културата мисли се красиво и да се развива в нещо така по-приятно, но културата за нас е много важно и това, което подкрепя нашите. От една страна, аз също ви благодаря за изчерпателната презентация. От една страна, културата продължава да удържа по някакъв начин морала на вашия народ, въпреки огромните щети, които са нанесени върху наследството. Но всъщност ние виждаме на повърхността, след като ние не сме в Украина, всъщност виждаме много активната реакция на артистите ви. Защото дори миналата седмица посетихме закриването на една прекрасна изложба на Алла Георгиева в Доза галерия, която тази изложба, според мен, би могла да продължава да показва ужаса на войната и всички наистина ужасяващи последствия години по-късно. Тоест, тази медия на изкуството и културата, според мен, трябва да се ползва максимално широко, за да успява да ни напомнят, защото ние днес сме 10 ноември. В България честваме, може би, прекратяването на един режим. Сега аз смятам, че част от нас тук не са убедени, че режима си е отишъл напълно. И като че ли се налага да получаваме такива външни шамари, за да видим колко ние свободни ли сме, не сме ли свободни, какво се е случило, къде е усещането на свобода въобще. Какво правя? Аз примерно мога да поздравя Полша за това, че беше толкова активна. Няма как да говорим по нашата тема, ако по някакъв начин не пристъпваме с единия крак в областта на политиката. Ние имахме избори с 25% гласуващи. Полша успя да премине на друго място, защото мобилизира повече от хората, по-голяма част на населението, отколкото гласувалите в края на 89 или 50 години в началото. Това са такива процеси. Аз мисля, че войната в Украина беше катализатор на процесите в Полша, всъщност. И това, че артистите са там, за да ни напомнят с една или друга акция, може би са изиграли тази своя положителна роля.
Не знам какво е вашето мнение. Аз нямам за цел да бъда назидателна. По-скоро трябва да ви давам думата, но ролите са хем са ни много ясни, хем аз лично продължавам да твърдя, че виждам повече активност от чуждите артисти, темата, например, за Украйна, отколкото от нашите артисти. Нашите артисти. Абсолютно. Тук ни е инсталацията. Да. Също свързана с Но ние традиционно сме изключение. Бих казала, да подцентрава пространство, което обикновено успява да направи изключението. Да. Защото масово, да, беше чудесно, че затворихме музикантите малко да поработят, да посъздадат нова музика. Че имаше първи проекти преди няколко месеца, свързани с документалното кино, особено проекта Документал в Ларното, който се състояли Мартичка Божилова. Мисля, че го откри с филм, който беше посветен и документален филм, посветен на тревоги, които се случвали в Израил. Да, София документал. Този документален фестивал, свързан с правата на човека. И през пролетта точно Миловски той бъде изложен в Арсенал тук. И доста от неговите картини, както и така споменахте, са свързани с войната, неговото виждане. Така че има, може би е по-различно, защото нали, тук в България, каквото като чуждестранни културни институции показваме, това е селекция. Без да искам да взема думата, но все пак така в на толкова общо ниво не се случват толкова много неща. Но избирайки нали, тези, които са ми важни и показвайки тук в България, това е селекция по-скоро. Това искам да кажа. Показателното отношение. А медиите какво видяхме? Усетих. Разбира се, Светослав Николов е сред нас. Той е сред малкото активно работещи, по-скоро в областта на музиката, но все пак е национално представена медия. Имаше ли реакция, такава директна реакция от страна на артистите? По-скоро не. Както всяка конфликтна тема и тази е обягвана, но то така е и в исторически план, не само сега. Така че артистите като цяло се грижат за изкуството, за духовното преживяване, без да се ангажират с това, което се случва в обществото като основни теми, поставени на дневен ред. Така беше нали, при всякакви политически катаклизми тук и сегашния случай не прави изключение. Много съжалявам да чуя потвърждение за моите наблюдения в някакъв. Аз бих искала да споделя, защото буквално преди 3 дни заедно с представители с колегите от Украинското посолство дадохме институционалната подкрепа и участвахме в представянето на една стихосбирка от български съвременен писател, поет Димитър Христов, който представи своята нова стихосбирка, посветена и именувана по този начин Украински щити, посветена на тази болезнена тема и усилията борбата на украинския народ и също и на българите, безрашките българи, които активно се включват немалка част в този тежък процес. Така че заедно с Украинското посолство бяхме партньори в един такъв проект, тъй като считаме, че и литературата е много мощен инструмент в този процес. Повече хора да разбират, че могат и по този начин да се противопоставяме. По-траен. По-траен. Има книга нова, която е посветена на тази тема, която излязла от душата и сърцето и болката на един български творец и която колкото се може повече хора да прочитат, да се така, как да кажа, да се стреснат. Мисля, че има нужда обществото някакъв стрес. Нашето или по принцип? Говоря за нашето. Аз мисля, че нашето общество определено е в много голям стрес. Така като куратор мога да говоря повече за визуалните артисти и на базата на фестивала, който правиме, на София Хартиен Арт Фест, който по принцип
Неговата насоченост е екологична, повече хуманна и екологична. Но тук искам много да благодаря на Топлоцентрала и на Владя, защото ние сме партньори вече в няколко такива събития, които наистина касаят много важни теми в обществото. А Топлоцентрала са мястото, на което се случват уникални неща и то точно свързани с съвсем важни актуални теми. И като представления, и като концерти, и като изложби. И аз мисля, че по някакъв начин това е така, защото тук се представят като цяло по-млади артисти. Тук се представят по-младата генерация. Тъй като аз принадлежа все пак на едно вече не средно поколение, отиваме към старо поколение, мога да кажа, че от опита си като куратор, това, което наблюдаваме, че има една дупка между много младите и между по-старото поколение. По-старото поколение определено има своята ясна позиция и много от по-възрастните артисти и в произведения, и в публичното пространство, те заявяват много категорично. Средното поколение е някак объркано и това средно поколение много често, особено сега, когато нашето общество, смело мога да кажа, е раздвоено. Ние сме в една много голяма вътрешна преса между убежденията на едни и убежденията на други. Включително аз мога да кажа, че съм дълбоко разочарована от позицията на много интелигентни хора, артисти включително, които защитават именно една агресия. И това е нещо, което аз просто не мога да го асимилирам, а това обикновено са хората, които са от по-средното поколение. И най-младите, които са точно обратното. Те са с много по-авангардно мислене, те са много по-толерантни, те категорично искат да променят света, в който живеят, те искат да променят нашето общество и всъщност те са ми голямата надежда, защото чрез тях, и това не само в България, разбира се, като цяло много по-социално ориентирани са чуждестранните артисти, особено от Западна Европа. Много често съм виждала автори, които са от Скандинавите или от Германия, или примерно от Щатите, които са с произведения, които категорично застъпват едни много наболяли процеси. Дали те са, дали ще е войната, дали ще е свързано с пандемията, дали преди това с други войни, които са се случвали в определени исторически периоди. По време на пандемията никога няма да забравя колко поздравления получихме в фестивала за това, че продължи да прави експозиции, които караха хората, виждайки, че се създава изкуство и идвайки на изложбите, че има надежда. Повечето от тях бяха изпаднали в пълна, как да кажа, депресия. Аз съм безкрайно благодарна на Jazz FM, които освен, че са ни партньори, но те бяха моето любимо радио от години, но по време на пандемията всеки ден съм ги слушала в пълната им програма и съм се удоволствала на такъв, как да кажа, на такава изключителна креативност и талант, който строеше от всякъде и виждаш как всъщност изкуството е нещото, за което хората се хващат. Нещо, което ти дава надежда, нещо, което всъщност те кара да продължиш нататъка и да излезнеш от състоянието, в което си. Да, той изпълнява очевидно социални функции. Да. Много. Няма ли и други роли? Не би ли следвало да пилотира? Защото за мен артистите, аз винаги съм с огромно уважение към хората, които създават изкуство. Аз смятам, че те имат това предчувствие за събитията и всъщност те посочват едни пътища, както беше във филма, нали, ние чакаме чудеса. Аз очаквам чудесата от артистите. Не ги очаквам от себе си. Аз няма да измисля чудесата. Тоест, кой светва с този лъч, който да ни води напред? Аз го очаквам наистина от вас, артистите. Тоест, няма ли... Какъв е начинът да излезете от вакуума си и да почнете да ни теглите напред или дори да ни ритмите по този начин, че да спрем да стоим статично? Аз сигурно трябва да кажа това. Наскоро четах малко есета на Милан Кундера и той говори точно за този въпрос. Артиста всъщност каква... Неговата креативност откъде извира. И всъщност той има една теория, че
Дали той ще е Милан Кундера или Светло ще е Милан Кундера или някой друг от вас ще е Милан Кундера, е общо взето въпрос на шанс. И шансът е в какво общество се родил и в какво общество живееш, и в какво общество се развиваш. Тоест, това е малко като темата за политиците. Нали, защо нашите политици са такива? Ами защото ние сме такива. Нали, няма абсолютно същото нещо. Нали, няма как. Нали, защо лекарите ни са корумпирани или там некадърни или не знам какви. Не може да така да посочим една някаква конкретна прослойка на нашето общество и да кажем, ами, вие защо не правите това, което се очаква от вас? И понеже с Веси тук сега в последните месеци се борим с една голяма задача и така колкото повече приближава датата на нашата задача, толкова повече отчаяние така се струпва върху нашия екип. Аз за себе си мислих какъв е изход от тази ситуация и се върнах малко назад във времето и това, което мога да кажа като решение, което сигурно сработи, е, че в момента, в който престанем да гледаме другия и да казваме, ти защо не правиш това, което аз смятам, че ти трябва да правиш? И в момента, в който си кажем, аз наистина ли свърших всичко, което е по силите ми? Наистина ли го направих по най-добрия начин? Тогава, може би, може да се получи някакво отпушване. Защото ние сме заети с тия разговори, нали, защо няма такива изложби, каквито на мен ми се искали, защо няма такива събития, каквито на мен ми се искали, защо не се пишат такива книги по такива или такива теми. Но в крайна сметка, ако всеки от нас в тази стая свърши това, което той самия смята за себе си, че е максимум и наистина така с чисто сърце пред себе си може да си каже, аз го направих по най-добрия начин и направих наистина всичко, което може да направя, тогава това е за мен културата, която ние следва да възпитаваме. Нали, пример, който следва да давам, защото като говорим за култура, нали, ние много често, ето се сведем този разговор на си ден да заченахме. Какво значи култура? Култура не е сбор от събития, в които представяме изкуство. Нали, културата по-скоро е начинът, по който живеем. Даже не бих казал начинът, по който мислим. Въобще начинът, по който се отнасяме с близките ни, дори или със себе си. Иначе за това, защо артистите не се занимават с тия теми, то много е ясно. Нали, половината не могат да вземат решение, просто защото нямат достатъчно информация, защото нямат желание да намерят информация или защото не им се занимава, най-общо казано. Другата половина, защото тези събития са толкова страшни, че в един момент нали, човек си задава въпроса, аз наистина не е ли малко смешно аз в момента да се занимавам с музика, когато човек отсреща нали, ми говори за близки, които е загубил. В смисъл това е много е трудно някакси да прескочиш тази преграда. И да си кажа, добре, айде, нали, сега тук ще направя малко концерти или ще порисувам малко и няма да се занимавам с този огромен обем хуманитарни и всякакви задачи, с които много от нас бяха заети. Но пак, дали си артист или си някакъв друг професионалист, според мен няма голямо значение. Всички сме отворени. Валя, ти забеляза ли някаква различна активност през тези години? За нещо промени ли се в енергията на потока? Аз мисля, че се промени много неща. И така, понеже отдавна съм разсъждавала за това, слушах с интерес, благодаря всички, които вече казаха, така очертаха някакви посоки.
Много ли започна по-далече, че отговарям на този въпрос? Аз мисля, че ние в момента сме в време, в което може би не осъзнаваме до каква степен понятията, с които сме свикнали да работим, са неприложими. Зависимо на мен от днешна гледна точка, на фона на това, което се случва, да, войната в Украйна не е близо до нас и според мен българското общество не е сериозно приусети. Но това, което се случва преди това в Сирия и продължава да се случва, или това, което в момента се случва в ивицата Газа, е не по-малко ужасно. И всичките тези събития, те са част от историята на света днес, която много сериозно изпитва нашия език, нашия начин на мислене, отношението ни и начинът, по който живеем. Не знам дали можем да говорим за поколения. Аз си спомням, когато първата изложба в Топлоцентрала беше няколко месеца след началото на войната. Аз поканих един български директор, Антон Райшеков, с една негова работа, която много символично описваше украинско-руските отношения, беше направена и показана в Украйна преди войната се случи и ние с Антони Райшеков започнахме да мислим как точно да реагираме на тази ситуация. Той покани своите украински приятели, които в своето произведение късано и ние прожекции с техните видеа. И направихме една дискусия, разбира се, да не можете да дойдете до София, която се случи април месец. И чрез тази връзка, мястото на прожекцията, просто се появи самите те. Аз обикновено си имам за хладнокръвен човек, който така участва в дискусии, лесно може да ги води, да поема топките. И това беше сигурно най-трудната дискусия, която изобщо съм водила, защото в един момент тези хора бяха толкова живи, автентични в това, което ми разказват, че аз нямам с какво да им отговоря. Какво да ги питам? Живота е по-силен от това, което аз мога да ги питам. Това, което те ми разказват, ме кара мен да мълча. И нищо повече. То цялостно в този момент променя моята представа за това как изобщо се води този разговор. Аз съвсем не смятам, че в България художниците са пасивни, че не реагират на политически теми. И това е така от художниците назад във времето до сегашните художници. Това, което е пасивно в България, е публичната среда. И в тази публична среда не са само единствено говорно медиите, а всички, които изграждат публичния живот на изкуството. Един автор може да покаже една много смела изложба, дали това се превръща в събитие, зависи от критика, куратори, директори на музеи, медии, отразявания, интервюта, места, където това да се публикува и така. Аз мятам, че това, което днес най-много би ми си искало да се случи, но го виждам като нещо много трудно, е да се намерят онези различни послания. Защото ние живеем в различна култура и това не е времето на Втората световна война, независимо дали ни напомня или не ни напомня. Онези различни послания, които сега ще доведат. И той ще бъде нов тип мир, който дали е виртуален или не е виртуален, аз наистина не знам. Всеки ден на телефона си, някой в Фейсбук, като една глобална медия, получавам съобщения и виждам съобщения в нюсфида си, които са today аргирани като най-добрата снимка на деня. И това са едни плачещи деца, майки държащи увити чувалчета с кръв. И това нещо е медиазирано по този начин. Аз не мога да ги гледам. Искам просто да видя кога ще свърши. Единствената причина да съм блокирала на телефона. Защото клетката за това, погледа към него направи съучастник. Аз превръщам това нещо в спектакъл. Най-големият проблем на днешната култура и изкуство е как да не превърнат този ужас в спектакъл, как да избягат от спектакъла и как да генерират онези нови силни етични послания, които ние трябва да отправим политически. И тук съм абсолютно съгласна. Бой също каза, всеки човек е художник. Не защото всеки един човек може да нарисува невероятна картина, а защото всеки един човек
има способността да сътворява смисъл. Това мисля аз. И въобще не смятам, че българските художници или от художници разбирам повече, но артисти, нали, някакси са далече от тези послания. Смятам, че ние сме длъжници на смисъла, който те произвеждат. Някакъв катарзис, вероятно, хората преживяват. В момента Благодаря, по-скоро не сме в състояние да преживеем катарзис, защото ако преживеем катарзис, ние отиваме на друго място. Всъщност ние не допускаме разрешение. Той е мимолетна емоция. Изпитваш дълбоко съжаление и някакси преминаваш нататък, защото не можеш да го задържиш като емоция, нали? Не може това да влезе в живота ти. Но има огромна работа, която да се върши. Едно от най-стряскащите неща днес, което може би в България се усеща в тези малко проценти гласуващи хора, това е, но съм вярвам, че не е само за България, ужасяващото чувство на невъзможност да промениш ситуацията. Тя е толкова голяма, толкова глобална, че как ти единия човек би могъл да повлияеш на тази ситуация. Това води до една вътрешна депресия, убедена съм в това. Масово. Аз за това реферирах към Полша, която наскоро по някакъв начин толкова се стъпи на краката и показа една такава завидна активност, защото за мен това беше гражданска реакция. И аз определено смятам, че там имаше един такъв звък, като че ли ние тук. Полша беше една от трите страни с най-голям натиск след войната в Украйна от страна на емигранти. Са Полша, Чехия и Румъния поеха най-голяма част от бягащите хора. Там какво се случи? Там беше изключителна симпатия. Аз в този период от време се оказах 3 пъти в Полша. Видях колко някакси се прегрупира в общността и чакащи хора на ЖП гарите напълно случайно да ги прибират. То някакси слезе по-надолу на ниво граждани, слезе реакцията. Беше ли войната катализатор на това обществото да се прегрупира, т.е. да започне да се държи по друг начин? Или? За съжаление не мога да отговоря на този въпрос. Тогава породили, имаше ли примерно повече реакции в областта на изкуството и културата? Защото знам, че имаше много терапевтични групи създадени. Буквално се организираха workshopи за деца и за тинейджери. Имаше специализирани акции, които са свързани с изкуство и култура. И докато минаваше тази настройка заради все пак езика на изкуството, който е универсален в много висока степен, преминаваха адаптационния период в Полша, преминаваше през много занятия с изкуство и култура. Аз не успях да проследя дали самите полски артисти, например, работиха фокусирано върху темата на кризата или пък темата на COVID. Как те реагираха на това? Няма представа, защото много не успях да проследя. Следя един-два фестивала формули и това е цяло. Те някакви наблюдения такива по-различни. На мен е трудно да говоря, тъй като живея в България и работя в България. За тази дискусия днес беше поканен директора на Полския институт, който със сигурност би отговорил на всички тези въпроси. Аз мога да прочета писмото, словото, което той е подготвил за днешната среща. Може би след това продължим. Уважаеми госпожи и господа, благодаря ви за поканата за участие в днешната среща. За съжаление не мога да присъствам лично поради предварително планирано служебно пътуване. Специално бих искал да благодаря на организаторите на днешния дебат, Фондация Алмат Терас и на Регионален център за съвременни изкуства Топлоцентрала, за това, че се насочиха към тази изключително важна тема, която в контекста на войните и размериците, в които се намира света днес, остава изключително актуална, а ролята на културата и изкуството изглежда особено важна днес, най-вече по отношение на социалното въздействие и формирането на нагласи. Изкуството изпълнява разнообразна роля в живота на човека на всички етапи от живота му.
От една страна, то създава чувствителност към красотата и влияе върху формирането на начина на живот и човешките вкусове. От друга страна, то влияе и върху целия образователен процес, формирането на възприятия за света, позиции, чувства и познавателни умения. Художественото творчество оказва голямо влияние върху формирането на груповата идентичност, включително и на националната идентичност. В този контекст бих искал да подчертая полския опит относно ролята на изкуството и ролята на самия художник в трудните времена на полската история. От края на 17 век, когато Полша като държава изчезва от картата на Европа, до възстановяването й през 1918 година, културата и изкуството при липса на независима държава се превръщат в своеобразна форма на съществуване на нацията и израз на националната идентичност. Както литературата, театърът и музиката от този период, така и изобразителното изкуство служат за укрепване на полската принадлежност и националната идентичност. В изкуството от този период се забелязва един вид детерминизъм и утилитаризъм. Благодарение на тази роля, която играе изкуството, наред с другото, поляците неведнъж са се борили непоколебимо, за да си върнат свободата. Друг период е следвоенният на комунистическия режим, много сложен период за полското изкуство. В кинематографията, театъра, литературата, живописта, архитектурата и други области на изкуството е въведена доктрината на социалистическия реализъм, която е трябвало да покаже ентузиазма на поляците в изграждането на новата система, да идентифицира класовия враг, да възхвали силата на социалистическата държава и нейната икономика. Този свят обаче също не е еднополюсен. От една страна в него доминира пропагандният социалистически реализъм, а от друга той се оказва период на разцвет на модерните тенденции. Това е време на борба между властите и творците, които се опитват да се преборят с цензурата, тоталитаризма и желязната култура на периода. Артистите като че ли автоматично трябва да се включат, да вземат страна в една държава, ясно разделена на два лагера. Все пак трябва да се отбележи, че периодът на 80-те години на 20 век, когато комунистическата система е на ръба на краха, донася безпрецедентно развитие на независимата култура, любителското творчество, поезията и песните. Профсъюзът Солидарност бе подкрепен от професионални творци. Забележителна почит към солидарност бе филмът "Човек от желязо" на Анджей Вайда, който печели златна палма на филмовия фестивал в Кан. Друго голямо събитие бе връчването на Нобеловата награда за литература на Чеслав Милош, публикуван в Полша, почти не публикуван в Полша. Днес изкуството е изправено пред нови предизвикателства. Пред варварството на войната, която Русия води в Украйна, военните действия в Близкия изток и други региони на света, насилието, погазването на човешките права, както и опасностите, свързани с изменението на климата, изкуството трябва да показва истината, да възпитава, да повишава чувствителността и да се обръща към съвестта, като същевременно остава в държение на красотата. Искрено ви благодаря за вниманието и ви пожелавам ползотворна дискусия. На къде сега? Бих искала да не забравя, за да го споделя, тъй като сме на темата, какво предприеха пък институции или европейски структури, за да покажат и солидарност и подкрепа към артистичните среди. Давам примера с Европейската мрежа на културните институти ЮНИК, към които Държавния културен институт от 2021 година е пълноправен член. Тук са и колегите ми от двата института и от Украинското посолство, които са членове на клъстера в София, тъй като мрежата в Брюксел взе решение и създаде специален фонд, който е ЮНИК Украина, и тази година и клъстера в София подаде своите проекти. Така че вярваме, че ще има добри резултати, след като приключи оценяването, тъй че да има възможност да се подкрепят проекти, които дават ясен фокус за подкрепата на артисти или на менеджери, които могат да покажат по този начин солидарността си. Също така ми направи впечатление, когато бях преди няколко месеца в Копенхаген на заседанието отново на същата тази организация, Европейската мрежа на културните институти ЮНИК,
в Копенхаген изключително силно присъствие и подкрепа от страна на правителството на община Копенхаген, на правителството на Дания към подкрепа на украински артисти и на менеджери в областта на изкуството, тъй като се изгради цял център, наречен Къщата на Украина. Една сграда почти колкото Топол Централ, с точно това наименование, място, където се случва и дискусии, и дебати, и конференции, и изложби, и се менажира от една активна украинска дама. Бяхме заведени именно от клъстера на Юник там, за да се покаже и да се види как държавата и общината има възможност, инвестира, финансира и подкрепя по този начин и изразява своята солидарност. Разбира се, и тук в България имаше отделен фонд в Фонд култура, който подкрепяше и проекти, свързани с това какво се случва по време на пандемия. Мисля, че и на ниво община се случиха някои проекти, които са фокусирани в тая област. Така че... Но все пак малко стана като олиото и водата. Имам предвид, че има реакция, като че ли публичните структури се опитват да реагират, обаче отдолу обществото не реагира, това, което каза и Владя. Не успява да се смесят понятията. Бавно реагират. Трябва повече време, защото проблема е комплексен. Хората са различни, естествено, и артистите са различни, по различен начин реагират на нещата. Има лидери, които трендсетери, които много бързо реагират. Има хора. Това, обществото е по-голямото общество, има нужда в повече време. Просто. Да мине известно време, да осмислят в коя посока ще тръгнат и да тръгнат в дадена посока. Институциите са много важни в това отношение. Да, което директор на Холски институт спомена, че изкуството трябва да помага. Не знам, там последното изречение беше фрапиращо, но по какъв начин, кои са там. Това са вече детайли, които било хубаво да се изговорят, може би. Но институциите са наистина много важни, защото те централизирано имат възможност да водят като лидер обществото. Искам само да спомена Юник, което вие споменахте и благодаря за което. Да спомена, че миналата година имаше вече фонд в Украина и ние направихме една изложба с посткартс, беше заглавието пощенски картички от Украина, точно така. За съжаление, места казани преди войната и какво се е случило в войната с тях. И тогава ние решихме, че тази изложба ще покажем навън. Тоест не в една галерия. Защото интелектуалците ходят в галерии и ние в института имаме галерия. Минават хора покрай института, не влизат, или малко хора влизат. Тоест затова решихме да покажем навън. Беше сложено на оградата и тук и в София, и след това и във Варна, за да хората, когато минават, да видят и да имат възможност да се замислят, защото първата стъпка винаги е изобщо да се замислят. Като си говорим за Юник, аз тук искам да благодаря на Юник, защото заедно с Украинско посолство и с клъстера, който за България до година в рамките на София хартиен арт ще представим една великолепна авторка, която всъщност е представила Украина на Венецианското биенале. Дария Алешкина. Ще има в рамките на проекта, ще има презентации, ще има въркшопи. Тук кани абсолютно всички, тъй като изложбата ще бъде 1 месец в Триъгълна кула и ще има възможност да се представят различни други съпътстващи събития. Да не говорим, че тази дискусия може и да продължи там, вече под друга форма, с много по-оптимистични, бих казала, даже с такива тенденции. Да, аз си мисля дали аз бих попитала след една година ние по-готови сме.
след една година по-адекватно? Ще имаме ли друга реакция? Ами май месец ще разберем, като направим второто издание. Ние в момента буквално не смеем да пристъпим към темата за войната на територията на Сенегал. По мен нямаме тотално никаква готовност. Аз съм постоянно раздвоявана заради предишни свои роли. Сега политикоректно ли трябва да се държа или просто този ужас, който е, защото в крайна сметка аз следя основно чуждестранни медии на тема такава информация, тъй като нямам почти никакво доверие на българските информационни канали. Много сериозна пропаганда, която всъщност разделя обществото в момента на две. Това го има и в средите на артистите. Не говори само за визуалните артисти, говори за всякакви други, нали, и театрали, и музиканти, и особено тези, които се занимават пък с кино или въобще с тези изпълнителските изкуства, защото те са много по-видими. Художниците сме затворени в ателиетата, ние даже по време на изложбите много често не само на откриването и после ни няма. Говориме с произведенията си, но другите изкуства са доста по-видими и особено киното. Аз тази година, например, в рамките на Синелибри видях много интересни филми, които засягат много важни проблеми въобще, не само във всяка една от страните, но това са общочовешки проблеми. Аз мисля, че и пандемията и войната до голяма степен в момента преобърнаха буквално обществата не само в Европа, въобще в света. В момента цялостният климат навсякъде е различен. Хората разсъждават по друг начин, хората са между страха и между това да изразят ясно позицията си. Мисля, че сме в доста трансформиращи времена, които започнаха от преди няколко години. В момента нещата ескалират. Резултата съм убедена, че много скоро ще изплува ясно на повърхността. И не само през изкуството въобще. Така мисля. При вас подейства ли? За мен бих искала да се върна 2 стъпки по-назад към любимата ми Полша и още по-любими ми Полски институт. Но няма да изпадам тук в... Мога да говоря наистина с часове за тях. Първо отговор на въпроса ми дали ще бъдем по-готови. Според мен ще бъдем по-неготови и ще стават нещата все по-зле, ако продължава по същия начин. Защо полската реакция на полското общество е била такава? 3 музикални примера ще дам, защото мисля, че те отговарят на този въпрос. Специално в тази група хора, които сме се събрали. Мога да си позволя да отговоря по този начин и ще бъде разбрана. Шопеновия конкурс в Полша. Първа награда е осигурена от председателя на Народното събрание. Втора награда е осигурена от кмета на Варшава. Трета награда е осигурена от министъра на външните работи. Примерно. Шопеновия конкурс. Втори пример. Бях на конкурс преди 10 години в Полша, одобрена, селектирана, поканена в Луч. Град, който не е Варшава. Конкурс, който не е голям. Той е на името на Александър Тансман, композитор, който съм абсолютно убедена, че никога не сте чували. Съответно, това не е Шопен, не е такъв тип събитие. Посрещнаха ме реклами по улиците във Варшава за конкурса на Тансман в Луч. Трети пример. Преди няколко седмици търсих много специфично произведение за пиано и детски хор. Намерих един единствен пример в целия свят, някъде написан такова, което на мен ми трябва. Полски композитор, който отново никога не съм чувала. Почнах да търся нотите. Установих, че в Полша има нотна библиотека, такава дигитална, за всички възможни композитори и произведения, които изобщо са написани в тази държава от полски композитори. Писах им на хората, те ми отговориха, казаха: не, за съжаление нямаме нотите, но щом на вас ви трябват, ние ще ги произведем. След няколко седмици ми писаха и ми казаха: заповядайте, нали, можете вече да си поръчате тези ноти. Значи, ако ние имаме тази платформа, в която артистите могат да съществуват по този начин,
а не за всяка изложба, която направят, да се чудят вече как да си измучат от пръстите още няколко посетителя или още едно интервю или още няколко лайка във Фейсбук. Нали? Това да е основният център на тяхната мисъл, защото това е безумно трудно, нали, ти да направиш някакво събитие и да имаш публика. Нали, можеш да... Много по-лесно е да се подготвиш за 10 концерта, отколкото да разпространиш информацията. Нали, това е една невероятна борба с обществото ни, да се заинтересуват някакси. Нали, да, знаете за какво. Така че просто обществото ни е такова, ние не се интересуваме едни от други. Това е истина. Ние не се интересуваме от нас и пък ще се интересуваме, нали, от някакви други хора. Не, да си диференцираме другите. Ти повиши градуса. Но, то не е смешно, но аз си мисля, че няма да сме по-готови, да. По-малко готови ще стават. И аз бих върнала тук една базисна скоба. Най-основната институция училището, в което пространството за култура към българските деца е минимално. Те не преживяват културата, вкъщи също не преживяват културата, те не знаят какво е изкуство, докато не отидат, да кажем, в гимназията, когато сами създават изкуство, защото имат вече нужда на тази възраст да го правят. Но те не са възпитани в изкуството. И това се възпитава от най-ранна детска възраст. В училище пространството е минимално. И това е подсъдно. Основната институция, която би трябвало да въздейства върху децата, независимо те от коя прослойка са, е училището. Там трябва те да започнат да се вълнуват от изкуство и да изграждат отношението си към изкуството, ако щете, към политиката, към обществото, към другия, а не да раждаме едни индивидуалисти, които ходят в свободното си време дори да ходят на изкуство, там отново се цели индивидуалния успех, а не изкуството в полза на обществото и в полза на наслаждението от изкуството. Не е нужно да си Пикасо, а е хубаво да споделяш това изкуство с тези, които мислят като теб, с твоите приятели, да можете да се насладите на изкуството. Не е нужно да сме винаги първенци, а е хубаво да изградим отношение към другия, към изкуството, към политиката, към обществото, към това, което сме всички ние. Аз тук бих малко направил дори по-глобален този проблем с българското образование, върху който и аз самата разсъждавам, без да съм специалист. Казахте, че културата не е просто сбор от заведения и аз абсолютно се подписвам това. Тя е начин на живот. И същевременно с това, който е вкаран в определена систематичност, каквато е образованието. Българското образование унищожава естествената любопитност на децата. То превръща знанието в обект, до който те трябва да се домогват, да не изостяват, да отчитат в тестове, да се чудят тая сега програма ли да следват или другата програма. То е написано на някакъв език, който тотално няма нищо общо с живота им и така. Това унищожава тяхната естествена любопитност. Те не искат да знаят, защото знанието е нещо външно, което освен дискомфорт, нищо друго не им причинява в училище. Ролята на културата и образованието е да се съюзяват, а не да стоят някакси отделно, и за това се изисква и воля, и политическа мисъл, и дълновидност, и някаква, бих казала, ние през цялото време слушахме това за вашето представяне за Украйна. Той има едно огромно качество, то е автентично. Нещо, което в огромната си част българския политически и културно-политически живот не е. Той не е автентичен. Той няма връзка с живота тук и сега в България, такъв какъвто ние го живеем. С проблемите на нашето общество. Ние ще се сравним какво е там, какво не е тук, къде е било преди, пък къде е сега. Ние не успяваме да бъдем тук и сега
и да се борим за това да живеем по-добре. От нито една политическа роля и обществена роля. И ние искаме да го правим. От нашите представители в парламента и в общината до редовия гражданин, който предпочита да си направи хубав интериор на къщата, но да си изхвърли боклука навън. Защото цялата среда насърчава този начин на мислене. Мога да допълня за повод автентичност. Искам да кажа, че при нас, за голямо съжаление отново, именно войната стана катализатор за търсене, за обичане на своята автентичност. Защото поради много причини, исторически, геополитически, всичко, което ние имаме проблем, че украинската култура беше като част на Съветския си. Сега толкова се връщаме обратно към своите корени, толкова се пренаписваме история, пренаписваме култура. Ние търсим съвсем по друг начин. Започваме да четем, което има, като им история, поради пропагандата, защото Украйна била една от най-големите, аз така мисля, жертви на пропагандата от Руската федерация. Така и нашата култура. И войната нито несе това, че ние имаме за какво да воюваме. Култура е част от тази война, като вие видяхте просто. Искат просто да ни отнемат това, защото няма. Това е част на една теория на империя. Не, ние имаме своето. И това е този страх да го загубиш съвсем по различен начин започнахме да гледаме на тази автентичност. Сега, като просто преценяваме как можем да говорим за украинската култура, примерно не мога да не се облекава украинската шевица. Това е, и съгласна съм с вас, това е от ниво на училището. Като примерно и за нашите деца. Там те се свикват и отново по друг начин да гледат на всичко това, да цениш, което имаш. И съжалявам, че за нас трябваше да има тази война, толкова да започнем да обичаме своето и да ценим своето, защото можем да го загубим. И много се надявам, че на другите не така. Наистина ценно да имаш този ден на независимостта, не като един почивен ден, а на един ден в твоята история, като знаеш каква е цена на това, да имаш своята култура, да гордееш се с нея и с тези личности, защото те надграждат и като нация, един народ има с какво да се гордее, да продължава. И така е, да, но за съжаление имахме този вид. Общото послание е да си пожелаем да не ни се налага да изграждаме идентичност в такива условия, което е най-страшната съдба. Не само за факта, че са най-близо до Украйна, се трудната да помагат. Но понеже самите те знаят какво е да загубиш независимост, да бъдеш нападнат. Но също така поляците дадоха пример за това как след тотално унищожение, като пример е Стария град в Варшава, Кралският замък, който е сравнен с земята, целият Стари град. И след войната е възстановен благодарение на жителите на Варшава, които поставена е голяма хасичка в центъра на града и всеки жител дава това, което може. Най-ценното дори за него като семейни бижута. Всичко в тази касичка се слага, за да може Варшава и Кралският замък да бъдат възстановени, да покажат на света, че въпреки, че са сравнени с земята, те отново се възстановяват. Така и с културата. След войната се търсят всички разграбени от Полша произведения на изкуството до сега. Има специални програми и апликации, които помагат в този процес на връщане на
за разграбени. Да, Полша е пример за поддържане на памет. Така е. Аз освен да ни пожелая до година темата да ни е някаква по-жизнерадостна, по-оптимистична. Примерно да се пренасочим към какво са свършили институтите от тази до следващата година в институциите, а не институтите. Институциите, в разпръскването на вакуума между артистите и обществото. Би било чудесно да се включи участники от Министерството на културата, от различни общества. Нали? Да, бяха поканени. Мен ми се иска да кажа, понеже така, всъщност единственото, което казах, не беше особено оптимистично, че аз съм огромен оптимист за бъдещето, най-вече защото съм огромен песимист за настоящето. Няма по-да на къде Когато говорим за общество, всъщност трябва да се дадем сметка, че ние общество като общество нямаме. Връзките между нас са много разпокъсани и то не на ниво, в което не общуваме, а на ниво, в което не се харесваме. Първо самите ние, второ хората около нас и оттам нататък и цялата среда. Така че ние трябва да тръгнем оттам да показваме на хората красивото, хубавия живот, да ги прегръщаме, да им казваме, че има шанс, има надежда и че всеки от нас е ценен. Аз това го виждам като преживяване, да речем с концертите Мими Николова, която е на 85 години и я върнахме на концертната сцена. Съвсем случайно я беше чул един младеж, който коментира след това, но какви са тези песни с тези красиви мелодии, които казват всичко, което трябва да знаем за живота и за света. И работата с деца. Изключително много няма никаква връзка между култура и образование. Това добре го знаем. Също така знаем, че образованието се е превърнало в форма на властване на едни хора над други. Това е ужасно. Това наистина унищожава децата. Ние трябва да вкараме... Ние го правим. Всеки от нас има опит с това. Култура в образованието и то по приобщаващ начин. Така че те да видят изкуството, което вдъхновява, което показва едни по-хубави светове, което въздига и което събужда от теб това чувство за щастие, което ти търсиш и във всеки друг момент. И когато отидеш в магазина, пак търсиш това чувство, защото то много силно ти е проговорило. Така че единственият начин е културата да присъства къде може да стане в най-концентриран вид в училищата. И последно, начинът, по който въобще се отнасяме към публиките и в проявите на изкуството в публичната среда. Постоянно мислим как така изкуството трябва да бъде привлекателно, трябва да се хареса, по някакъв начин да дойде публика, да бъде многобройно, каквото и да е. Изкуството всъщност приобщава. Изкуството трябва да покани публиката по такъв начин, че тя самата да стане съучастник. Това в повечето проекти, на практика във всички, които правим, го използвам, за да може да овластим хората, да им дадем надежда, да им дадем вяра в себе си и да събудим най-вече да събудим от тях творческото начало. Защото аз мисля, че там е изначалният ни проблем, че ние не желаем да съзидаваме, ние не желаем да създаваме по-хубави светове и ние се така чувстваме доста безпомощни. Изкуството е тук, за да ни свърже, да ни въздигне, да ни накара да повярваме в себе си и в бъдещето. И за това, защо казах, че съм огромен оптимист, вярвам, че всичко, което правим, тъй като ние много искрено си говорихме за желанието и мотивите, с които правим всичко това, една година по-късно нещата ще бъдат много по-добре. Един прекрасен финал. Лично аз като един
ужасно голям оптимист. Дълбоко вярвам в хората, дълбоко вярвам в обществото, дълбоко вярвам във всеки един от нас, защото когато ние носим в нас позитивната енергия, вярата и доброто, ние по някакъв начин заразяваме останалите. И съм абсолютно убедена, че всеки един от нас с това, което прави, по някакъв начин той въвлича хората около себе си и всъщност това, че ние имаме вътрешен диалог, е изключително важно. Когато ние сме единни, когато сме сплотени, когато си помагаме, всъщност това е рецептата за качествения живот, качествената култура и бъдещето на всяка една страна и всяка една култура. Благодарим ви, благодарим на всички. Много.